добър мой приятел, изключителен художник, който представлява Украйна. Знаете, че в момента много трудно е всичко да дойде човек тук. Той е тук в момента, за да ни покаже своето натрупано познание през трудните години, които в момента се случват за Украйна. Тук е, защото има какво да ви покаже и наистина ще видите на голям формат изпълнение на много специфични похвати, които са в акварела. Много години се познаваме и мога да твърда, че не е просто акварелист, а е наистина голям художник. Човек, който работи във всички техники, но сега има шанса и имате шанса вие да видите акварелна техника в негово изпълнение. Все понял? Добре. Если не понял, я буду еще рассказать несколько слов тебе по-русски. А руски знаете или на английски? Как предпочитате? Руски, ако ви е окей. Ако говори руски... А ти млади. Значи, младежите не говорят руски, ние говорим руски. Я могу по-украински, а она будет на български. На български. Ами, ако искате се пак и там ще да, да се опитваме, ако стане. По-добре на руски тя да го превежда, защото украински е по-сложен на украински. Абе, добре. Украински и български, моля. Край. Окей? Окей. Цей мотив є побудований на основі золотого перерізу. Този сюжет построяване на основі златно сечення. І ми тут можемо бачити декілька таких прив'язок, де йде лінії, які пропорційно пов'язані на цих засадах золотого перерізу. Давай я буду быстрее, давай по-русски. Буду переводить по-болгарски, давай быстро. Ну, здесь в основном золотое сечение. Здесь тук имаме златно сечение в решението на Пропорции золотого сечения, и вот здесь находится композиционный центр. Значит, тук е композиционный центр. И буду я использовать как бы, в технике, по полусухой технике письма, буду использовать соль. Ще се използва в полусуха техника на акварела, ще се използва сол. Здесь вода наполовину разведенная с соль. Нет, специально такие жидкость для грануляции. Тук е интересно, защото тази течност е разведена наполовина с добавка, която е за гранулация. Ренесанс. Краски роса. Здесь есть несколько новых красок, таких как вот Цветовете са роса, да. Королівська. Препоръчвам на който има желание да работи с тях. И лазур, лазурный синий. Это снова линейки по грануляции. Значи има лазурни цветове, които са с гранулиращ ефект, така че всъщност вие вече може да след това да видите. Ну и все, теперь я начинаю. Значи не беше нужно да превежда, може би, но все пак да се направи интересно. Бумага под низом была намочена и натянута под низом, только под низом, здесь сухо. Хартията опъната предварително на мокро и сега в момента запазва своята форма, като изсъхне и е допълнително само облепена. Както виждаме в момента, ако видим палитрата, ще видим, че много такива микроскопични.
икономична палитра, но явно в момента, нали, това е достатъчно за един такъв човек като Игор. Интересно е, че всеки майстор си прави по различен начин палитра. Тук виждаме в момента, че той ще носи едно приспособление, по което може да забърка наистина цветовете и явно си прави всеки път собствена палитра. В смисъл за всяка една от композициите явно си прави собствена палитра, докато примерно колегите те си правят си работят с определена палитра на живо. Така няма да говорим, ще гледаме. Какой есть уклад, можно разной солью добиться разных эффектов. Значи той като готвач в момента малко. Тук и там слагат сол. От размера соли и от размера количества воды. От размера на солта и от количеството на водата се получават различни ефекти. И всъщност не е далече от готвене, нали? Салат есть? Салат. Соль. Нет, салат. Огурец не будет? Нет. Аз лично за първи път виждам различни видове соли събрани на място, което означава много сериозен експериментатор. Ще видим в работата, но по принцип аз вече видях някои неща, които подсказват много опит. Може ли да кажете за разтвор, защото аз не съм чувала този материал? Игор спрашиват за разтвор, который ты сделал. Где можно купить или нельзя купить? Medium for granulation. Medium за гранулация. Ренесанс, да? На Ренесанс. Значи може да го запишете, в принцип, да видите. Интересно е. Директно ли се ползва ли разреден с вода? Разредено. А имеят смысле процентът, различни проценти, какво е? Каждый может для себя там попробовать. Можно попробовать всегда. Тоест нормальные краски, которые можно уже с этим делать гранулации. Надо не злоупотреблять солью. Вот. Ще има кръвно налягане. Нет, чуть-чуть, извини. Это чтобы лучше идти работу. Very important, очень важно для меня вот такие вот краски, как ауреолин и полум'яно-червона. Много важно за него са точно тези цветове ауреолин и огнено, златисто огнено. Если, например, если раствор стал неинтересный, тогда ауреолин чуть добавляешь, становится сразу активным несколько раз.
ако разтвора, който сме направили, не е достатъчно интересен, ауралин се добавя и се получава съвсем друг плътен цвят. Може да се види на... Не се вижда на палитрата, но Игорь, тебе будет мешать, если они встанут? Нет, могут сюда, не мешают. Ако искате, заповядайте близко, за да видите, защото просто е интересна работата му и ще удоволствие за вас да гледате отблизо. Иногда будет вода идти, поэтому я немножко и составляю. Я не слышу ничего. Будет вода. А, здесь будет вода. Тук ще има вода, искам да кажа. Чуть-чуть. Не, оралин е... Ето листче беше. А, не, ето. Какая фирма фарба у вас? Роса. О, я знаю, наша. Да. Интересно е, че вече световните производители на бои произвеждат най-различни допълнителни такива материали, които са хватки по-скоро. И за пигменти, и за конкретна работа, и както и тук виждаме, нали, допълнително боички, с които може да правите чудеса, т.е. гранулати и така нататък. И това е много интересно, защото позволява техниката да се разшири. Един такъв художник като Игор, нали, е водеща фигура, защото експериментира смело, много смело, в смисъл не много смело, защото има достатъчно опит, но в момента мисля, че е интересно в момента да се престижите и вие самите в това, което виждате, да тръгнете напред. Так как у нас сине-зеленые основные тона, поэтому важно сюда давать дополнительные по колористике. Тепло-желтые, тепло-красные. Значи, тук имаме зелено-синята част с колорит, което означава, че трябва да го стоплиме малко, след това почваме да слагаме топли цветове, като оранжево, червено и така нататък. Охра също. Ето, Игорь, ето ще влезеш до конца. Да. Она сама сохне, да? Да. Значи солта си остава до края и след това се изчиства, имат гумени като шпакли, с които може да се изчисти, а може и да си остане на картината. И важно нам уметь мыслить формально, то есть формально полуабстрактными пятнами. Важното е ние да мислиме формално и да прилагаме цветни петна, т.е. да редуваме цветните петна. Задний план. Абстрактно. Потому что
Это важно, когда нужно перейти через такие полуформы абстрактные на передний план конкретно. Задният план може да... Аз няма да директно, безусловно да превеждам, защото все пак искам да разберете и бързо смисъл. Значи задният план е дифузен, дава възможност да извадим предния план и всъщност тук е много интересно как това нещо се случва при него. Така той идва от контраст и от начина, по който се полагат четките и от начина, по който се полага структурата. Всъщност контраста и детайла. Тук ще допълня само, ще се опитам, значи, изключително интересно работи Игор. Изключително колорита му е различен, играе от студените към топлите, приливането, разбира се, това нещо в момента и от тъмното към светлото. Всъщност това е една полуграфично живописна техника, общо ето обединяваща така, която дава усещането обаче от самите петна и от начина, по който ги редува, вече е изключително богата самата работа. Както виждате, че даже още в самото начало тя има изключително цветово богатство. Той по-не държи на да ти Не надо. Не больно. Не больно. И така для грануляции така рідина. Що вона буде? А ти ж такі розводи. Ну так, вона як вологу. Угу. Після такого майстер-класу будуть проблеми з сіллю в магазині. Всі акварелісти розберуть сіль. Ауралін сильна фарба, вона що і тут, давайте вона виштовхує туди. Такі.
на краищата ще се получи една добра осолена шамга. Да. Значи не е проблем какъв инструмент използваме, а е проблема как го използваме, дали имаме грамотността да го ползваме. Всъщност всичко е разрешено. Тук имаме повода да разберем, че в края на кращата един автор като Игор може да си позволи да ползва какъвто поиска инструмент и той е роден от неговия опит и необходимостта да използва такъв инструмент. Също я говоря твоих качества, как творец и как е да можеш да ползват с различни инструменти без проблем, потому что у тебя опыт такой. Да. Подчеркнуть рисунок. Тук трябва да се подчертае рисунката. Значи тук имаме композиционно решение, което е почти в смисъл от абстракция до композиция. Т.е. композирана абстракция. Иногда я беру в композиционном центре самое темное пятно ставлю. Не понял, берешь? Най-тъмното петно понякога се Значит, да, ти го казвам. Это дает возможность потом следить за всем остальным. Значи това дава възможност след това да се следи за всичко останало. Значи тук имаме и голяма степен фантазия, в смисъл, че това са неща, които, както виждаме, не е просто са взети камъни, а те са пречупени през съзнанието на автора. Как мы все понимаем, что это не абстрактная работа, но все-таки это камни, которые не существуют, и они переделаны в твоем сознании.
представите ли Роси? Нет. Нет. Почему тебе не сделали? Что не знаешь? Що мені того на голову не хватало. Багато і так. Сейчас детали. Детали. И тут, когда вот эти штуки делаешь, что они по-разному высыхают и дают разные фактуры. Значит, здесь, потому что будет фокус, я делаю такие детали, которые как высохнут, дают другое ощущение. Это не по-български, кажется. Значи, тук прави детайли, които са малко по-различни, за да може като изсъхнат да дадат друга структура в центъра. Ще правилно сказал по-русски, да? Да. По-български така предаване точка беше повар. Для повара. Шеф. Да бъде шеф в Париж. Интересно. Это тоже ощущение. Не просто... Работи ли в други техники? В смисъл масловка и само? Това е колега, те работят с другие техники, может быть, Да. хочешь скажите. Да. Акрил, масло. Не только, вообще-то это композиционное решение. Работи в най-различни техники и не само в техники, а и в композиционни решения. Тоест, прави наистина това е човек, който е наистина художник. Той е достатъчно известен в Украина. И не само в Украина, защото не се познава години наред. Мисля, че има много държави, които го познават и го ценят.
Интересно как се насища листа от смисъл, че това е също качество, което означава, че почват от едната страна на листа или примерно горната част и започвате да насищате композиционните елементи, като създавате пространство. Всъщност това е доста трудна техника, в смисъл да се овладее, защото изиска много познание от начина, по който се работи с цвета и с колорите и също време с контраста и детайла. Можеш да сказать несколько слов, Игорь, если хочешь, по композиционное решение, которое ты начинаешь сверху, постепенно, уплотнение целого композиционного решения. Главное заложить основу. Там не будет. А все-таки какая у тебя соль? Обыкновенная. Обыкновенная, морская нет, не морской. Твердая такая. Нет. Или Можно разные. Разные помолы, крупная и мелкая. ну, делается разная структура. Вот здесь уже видно, что другая структура появляется. Това беше презентация за теб. Много ще ти от някои неща да знаеш. Това, което гледа от телефона, проекта ли или... Това е проекта. Това е проектчето. Така или иначе, доста смела работа, в смисъл, че като начин на работа човек с много познание в областта на правенето на композиционните решения.
Когда ползваш конце, еще не высохло или когда не высохло часто? Это когда ползваш? Когда полусухая. Полусухая. Значи, разтвора, който е направен тук в момента, се ползва, когато цветът е полусух, т.е. не в началото, когато е... Пък вече всеки може да експериментира, разбира се. Підправимо рисунок і будемо закінчувати. Зібрати роботу. Лека корекція і щось зверху.
немножко. Я тоже думаю так. Я же тебя знаю. Хорошо работаешь. Слушай, тут еще можно детали, в принципе, достаточно. Как ты думаешь? Часто б'є, так що від того Є, да. бажання не. Если не хочешь, это все-таки демо, так что это... Ну, сейчас такий етап, коли можна працювати над деталями. Конечно. Хорошо работаю над деталями. Игорь, я не знаю, только здесь можешь где-то пятна такие, как камни. Да, да, Темно. да, сейчас. Вот так подсушу. Это я думаю, от моей стороны. Ты подумай. Самое важное, что мне кажется, что это все очень большое богатство является большая сказка. Если ты берешь каждый вот пути, это уже сказка. Отдельная картина. Водочку поменять, а там Дальше я делаю так. там у нас справа така. Пошли работать с А мясом. это Не, тоже... просто принесете воду, а пока принесете воду, я попользуюсь этим. Дальше вот в камне я делаю вот из этих рисунка, который у меня есть, я Да, вывожу это... камни. Например, там или там. Это как бы импровизация из того рисунка, который есть. Значи това е импровизация в момента и излизат, проистичат от рисунката, която вече е получена.
можно на этом этапе, когда сделали закладку, можно долго посидеть, поработать с деталями. И тук може, когато ние сме направили вече до този етап, може дълго да си поседим, да се позабавляваме и да си завършваме работата вече в детайли. Вот да. Надо и поработать. Стекающая, логично. Края на кращата се получи една доста плътна и различна работа с много различни планове и дизайн като абстрактна работа почти. Можно усложнить. Это можно и после еще поработать. Тут можно долго. Вечером, ночью. Сейчас. Сделаем кадром. Балкон ярче. Арчи. Tell the reality. It's arch. Камень сделай. Такие способы можно проработать. Ну, Автограф. Главное держать пятно, которое мы заложили. У тебя все давно было уже готово, так что спокойно. Хорошо, не буду мучить. Не буду, да, конечно, потому что...
Може. Ну, нюансы. Еще высуши. Чтобы поднять работу. Там можно поднимать. Можно поднимать, там уже все село. Жестко. Изненадушно, нали? Ага. Треба да изключите. Защото на лицето всичко е изображение. Аз така Така става.